За пореден път не може да си обясним какво се случва при положение, че отпадат две от основните обвинения срещу Любомир и го осъждат на 8 години затвор, положение, че члена му от 3 от 10, колкото разбираме. Побоя с грабежа отпада и го осъждат на група. Тази група, при положение, че той нито организатор, нито нищо, и му дават един вид максимум 8 години, при положение, че член е 3 от 10. А този човек е пример за обществото, не е осъждан, виши се, няма дори глоба за паркинг. Всички филми заставаме от името на Левски, тук си другите момчета плътно зад него. Искаме да кажем, че сме плътно зад него и някои хора не знаят, но този човек, който го обвиняват за някои деяния, преди време в сектора имаше едно знаме, което пише на другата и в същото време го осъждат за същото нещо, което не е доказано. И ние се ставаме плътно зад него и без значение колко време ще мине, ние си оставаме зад него. Лошото е, че вие можахте да разберете истината, защото ние истината я знаем, вие няма да знаете никога, защото нарочно беше съкратено делото, да не се узнае. Според нас има натиск и то е ясен, и то е на много високо ниво, за да може след така присъда. 3 години това момче лежи без да е пуснат един ден на свобода, без значение да му се извини някаква гаранцията по някакъв друг начин. Никой това не го възприема по никакъв начин. Срещу него има жестока репресия. Срещу Любо. Лично аз съм това убеден. Всички тия години идваме по делата и едно и също накрая съсипват му живота за нищо, но аз го казвам пред всички, ние заставаме зад него, без значение колко ще е 5, 8, 10, плътно зад него до неговия край. Представителство на клуба на привържениците на Левски София Запад и от името на всички членуващи и приятели на клуба искам да кажа, че ние смятаме Любомир Миланов Костадинов за невинен и ще седим плътно зад него, докато справедливостта не възтържествува. Аз съм представител на Националния клуб на привържениците на Левски. Искам да кажа, че ние всички сме плътно зад Любо и ще го подкрепяме до край, независимо от тази присъда, която днеска беше дадена, защото според нас това е несправедливо и наш човек няма да го остави никога. Това от мен.